Ти че буквално казвам това. Ай, в този път само ще стане някой да ни дойде в гръб, ще те пребия. Е, сега ще ви дойде в гръб. Само за да го пробиеш. Аз ръшкам това пред нас, ти ръшкаш това отстрани. А не, ние не пра... това не беше целта от началото. А, на свалих му шилда. Да, той си хилва. Гена. Е, Радъв, както винаги си с най-малко демидж. Не, Радъв беше се получи от гената. То, който е в отбор с Радъв, ще загуби. Да, така е, ще трябва да подълги. Добро. Гена, брат, ти си токсик. Кидо. Ти проси слаб. Кидо! Кидо, вика! Абе, е лапе малко! Не си, си по-голям от мен, е малко, ама... да. Не, бе, Манго. Не, Манго. Гената на едно! Не, what? Не, но ми е висок сен съм, брат, мали. Радев, който да питаш, е... всеки ще каже, че си много по-голям лапо от мен. А, много си дог. Много си дог. Какво? Радев, много си дог. Много си дог, бич. Ти съм много. Много си дог. О. 30 лайт. Наби ми 200. Малев, ти си слаб. Два рунда подред умре от Радев. Два рунда подред. Ма пак умря. Това не си ме оцелил. Чили ме да си го оцелил. Ей, нямаме говориш така, бе. Те е постраш. Чичис! Не, what? Get that laser, bitch! Минчо е мърт. Бича, ма ти акшели си слаб. Трети рунд подред. Трети рунд подред. Аз гената го свалих минус 190. Раз не ми каза, че тук още изяде риба. Да. Маля, Радъв, ти си тъпна мутика. Брат, гледай моя хил. Радъв! Маната му. Той ме наспами. Ти умря три рунда подред. Три рунда подред. Ей, я да ми казвай моето момче. Роб, мръсен роб. Ще те купя и ще те продам. Ще те купя и ще те продам. Не. Ще те купя и ще те продам за половината цена. И аз, добре, че аз ти го свали. Абе брат, къде ги ръшкаш сам? Добре, че аз ги... Ама брат, и двамата са тук, аз викам, че един е срещу тебе. Ту-ту-ту-ту. Еми га. Един е срещу тебе, не виждаш. А, Радъв има 0 демидж. Гена, Радъв има 0 демидж. Аз бих ти казал да се откажеш. Радъв, спри да ръшкаш сам. Радъв, спри да си дог. Радъв, спри да си дог. Никога няма да стоиш в мобокс. Не бе, ресетни, Роб, ресетни. 4-3 и става на 7. Изи! Става 3 и... 4... 5, да ми! Защо ендна? Защо? Ти си тъп! Я не ел. Мале, той е манго. Ти си манго. Запомни. Ако па го направиш. Мале, мисля, гената. Да, да. Минчо, веднага, брат. Защо са ми разместили нещата? Защо са ми разместили нещата? Мала гената! Мала гена, как те едит корснах. Не ли си ме едит корсал? Дали? Много тежко го шито. Минитата са ми на първо място, как става това? Е, кофти. Къде си ги размени? Къде си ги сложи на първо място? Нещо пиленцето ще тръкна нагоре. Минчо, 49. Гената, ой, е, как трябва... беше това 200, бе? Гената е дед. Башко да дойш и ви разбием двамата. Не. Азис, Роб, нали си на Хайсенс? Искам да пробваш един супер висок есенс. И да ми кажеш дали е висок. Тоест дали е доста висок за тебе. Или е някакъв готин. Или е същия. Значи... хилвам се, Роб. Набих му 170, човек иска да диша. Уу, миснах. Не, помп...
Значи гледай са. Роб, не можеш да цъкаш. Фу, сега изчакай. И ако еннеш, мале, ако еннеш. Не, не, тук. Няма да чакаме, вие как не чакате никога. Радъв е дед, Радъв е дед. Радъв е изи. Мале собствено. Мале собствено. Браво, Гена. Добре, играхме до 3. На нас не ни зачете един рун, защото играта е бъгава. Джиджи, чао. Аз опитвам се според тебе. Сега е 6 кил. Аз ако трайхардвам, няма и гък да кажа. Иде на помощ. Дали бе? Вест, да, да, Радев. Да. Абе, Радев, пак проваш всичко. Те не бокса наш. 110. Радев! Изи ми е. А, Радев много дай вече отново. Мокъв е да видео. Радев, имам въпрос. Що си с 109? Ти що си? Що беше миналия рунд с 09? Що ти смених сенса? А, не ми пука, да не си го сменил. Ма, аз да съм те питал мнение. Питал си ме. Мале, що си толкова дог? Що ти си това? Генът на минус 30. Генът е дед. Радев, Радев, бягай! Чули, бягай. Роб, бягай. Аре, хилни се, бе. Акчели, не го искаш. Радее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 еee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 e
Радев, какво стана? Не знам какво стана. Да. Але ти си слаб на куче! Сериоз! А, да е слаб. Те си кризат моя стана. Ще ми кажеш как не го би. Слаб, що? Минчо ми дойде пред куче и затова. Да, всички така казват. Да, аз го мокнах. Да, буквално. Ами, не знам. Това оправдание не знам. Минчо ми се буташе в пътя. Да, виж го Минчо бе, брат. Минус 100 е Минчо. Виж го 200 минули. Ара, заждай, преж го, преж го, преж го. Ти си те. Не бе, как ще му едитнеш бе, пич? Трябва да си хилнеш. Ма ти му едитна ме, бич! Слаб си на куче! На гената нищо не си му набил. Казваш го все едно, не съм те изкерил 20 рунда, брат. Що? Да. 39 е на едно е, пич, на едно е. Поне това направи. Брат, на едно е. Човек на... Набих му 39 лайт и той си хилна от мене. Браво. Направи нещо. Защо винаги трябва да играт на саби тебе? Направи нещо. Не, проси дог. Не музикам се. Аз се съм ютът ли, бе? Опа. Трябва да слопи си на куче. Ти си гей. Добре, ама че си гей. Ама не съм. Ама си. Обич, ти си свали гащите пред всичките. Пред кърджали мен. Мисля, фак. Стой много. Стой, ало. Маляко бреш от Радев. Маля ти, ти си слаб. Радев, спри да ръшкаш без да ми казваш. Добре, гена, ще стоя до тебе. Ама не, без да ми казваш, поне кажи ръшкам. Добре. Да, има генът, ама генът е там. Виж, стой, като имам скрол или що? Ръшкам. А, не, двама съм. Ръшкам, а не. И двамата генът. Никога не съм чул ръшкам, а не. А, мислях. Нок. Браво. Окей, праси, стане. Браво. Що бе? Радо, пасивен.
Радев, приеми, че си слапен куче. Няма. Ми, приеми го куче. О, супер скучно е. О, праси, праси на 25 и двете. Изи ми е. Гена няма дарашка. Да. А, идват в гръб. Мърдни да взема стената. Манго. Минчо 50. А, да, той ми наби получил от мен. Миснах! Как бе? Гена ще умреш! Гена умираш! Гена трапериш! Гена! Трапериш! Само не го пи как се, каквото и да правиш. Пей! Не, много си бързам! Много си бързам! Много си бързам! Гена трапериш! Мичо, слаб си! Soft aim или как му Мустанга Дог? Учим контролера на Радев. Готов е да рейдж кът на... Не, остави ме да седи. Какво маца тука? Ма, Гена Ара не, Гена Ара не. Той само 150 ми бие. Спам! Радев, мукни! Слаби, слаби. Никой не говори с тебе на 13. Ааа, и двамата мутни сич! И двамата 0 демич и таааа! Гена, умря ли? Умря ли от тази сминали район? Умря! Са тихо. Да, защото му набих 50, защото е вързо на куче. Колко? Ми на мен ми наби 150. А, идва ми отстрани. Ааа, да! Дете, как само гърби, брат! Не, нямаш никакви доказателства. Радев слаб си на куче. Уау, Радев има 200 гърби. Аха, да, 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 няма такива. Видяхте как си кликнал и се опита да миниш в гръб. Кликнах да мина под стената, която беше едитната. Да, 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 оправдано. Бич, можеш ли да минеш през стена, която е едитната така и има кол до нея? Да. Отстрани, отстрани, Гена. Двамата са. Точно пред мен са. Като хубав пе. 70. Крак. Не мога да го оцеля, брат. Брат, как нищо не можем? Мале, колко бърз едит направих. Тос пак. Това е най-бързото някога без бузик, казвам ти. Тъпче лесно, защото ще може да чиме и тази... Как ми е лесно, брат, той е дог. А, Радев не е ли? Е, Радев още по-дог, ама... Еми тогава. Е, не постане. Чупия. А, не, гената ми е тук. Истри. Гената е минус 100. Какво? Радев е 40 крак. Нее! Мале, аз изви опре. Иди ми е. И двамата ме ръщнахте и ви карахме. И не ме убихте. Ами чукат две за гръбка, че, а? Пред мен, до мен са, до мен са. Пич, за това... Уинваме ли? Не, не, сте малко. Не, киквай го, киквай го, брат, киквай. Гена, киквай го. Браво. И той ще ли. Добре. Не, да стига, бе, не ми се плесна рампата. Не, Радев, не хващай дита. Не, аз се ролнах. Тук се ролнах. Брат, кой е пуснал тази тъпа музика, брат? Минчо. Радев мок. Ма, ти тъп ли Радев... си, бе, Минчо, е твой тъп съотборник, е? Радев, абе, ти си плешив, брат, ти си ме буквал. Чакай, Радев е плешив. А баща ти е плешив. 160 на... 160 на... На масто 160 на вила, брат. Бах ти гиве, ето. Отчева, майка. Добре, аз хилвам. А, не, чакай, набил чакай, съм лаво. Не горъшкай, не горъшкай, бак аут ни! Бак аут ни! Яш, яш риба. What? Как ме оцели така? Ма виж го, той ме оцели през това. Гена, се знаеш, че имаш някакви хакове. Shit, don't. Еми, no shit, bitch! Няма. Стоп. Ти пак щеш ли да умреш? И знаеш, що умря? Че от пак ръщна сам, защо? Ти видя, че той ми наби много и пак продължи да ръшкаш. Гена, ръшкам.
Не, няма. Решко си, тъпли си. И двамата са пред мен, а не. Аре, Минчо, побяваш бе. Гей такъв. Не, Минчо, браво, браво. Ама Райфър да не ме блокваш! Райфър да не ме блокваш, бе, брат! Брат! Мръдни, какво? Да, чули слаб си. На къде като съм затворен в бокс? Еми, мъкни. Няма си се блоква, лев хай! Не. Тя верна лев най. Не, Радев. Да имам. На малко е. Браво. Стига как ми фейзна, и двамата бяха на малко. И двамата са на 77. Минчо, това е залагация 10 на 9 за мене и Радев. Къде за тебе? Не, шегувам се, обаче аз и Радев на вас двамата. Как може да ни водите само с един? Човек, първо, първо цъкам с нов сенс, както ти казах. 5 нови сенса. Еми, не е ли така? Смених. Минчо, слаб си. Я да си яш рибата, опа, тъпо лапе, тъпо лапе, тъпо лапе. Да, да, да. Радов слаб си.